Ягаща. Ей сега чувам, брат, само... Бункер. Бункер. Изоставен бункер в Перник. Нищо интересно. Празно. Някаква турбичка. Някой си забрил нещо. Тук някакви кенчета. Графити, разбира се. Интересно. Има и втори етаж. Не съм. Сега се качвам. Да видим и втория етаж. И така. Той втория етаж не е нещо особено. Опази, настъпиме някой глад. Некоя мина. Я гледай. Някой си играл карти. Да. Боклуци колко искаш. И разбира се графити. Така някаква дупка. То първият етаж е по-интересен май от втория. Тук нещо са палили. Бао, майката. Явно някой се отоплява вечер, като е по-студено. О, тук е за престо. Виж там по... Верно. Я. Дай го снимаме тук. Мало и женски тук. Мало е, да? Мало и женски. Това че нищо интересно повече. До тук.